Хора, ние сме ги Гого, очаквайте следващия клип да бъде на Java Edison, ама сега просто играем Bedrock Edition за един от финалните пъти. Това е... Няма да снимаме много вече, освен няколко пъти, когато играем с нашите приятели Мишо и Веско, на точно това Bedrock пак. Да. Сега се нагласим на оцеляване и е време за битка. Огромна битка. И ние двамата с Гого да се бием до смърт. Имаме си вълна, имаме си кофе. Имаме мечове, там такива. Скипове, всички сме готови. Добре, кога започваме? След 3, 2, 1 започваме. Го, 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 го. Саме. Какво се става при мене? Та. О, не, слаймове. Това не е голем, едем не. Е, бог ти, бъде съм! Не! Трябва да лекой. Не, ме тъкни! Взимай водата. Благодаря, Слайм. Бягай, бягай! Легло сега съм падала, не се взема. Точно така, не се взема ти леглото. Трябва да дадам през чата. Не, не трябва, защото ти го знаеш. Моето не се взема ли? Не! Бягай! Как крещиш? Леглото ти! Не, не. Не, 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 не! Не, втори рунд. Миналия рунд. Загубих. Аз се закрестях. Чакай, ние сме на грешното. А, да. Миналия рунд аз загубих, до тогава ми унищожи моето легло, ама сега това е рунд втори. И може да има от машина. Да. Започваме след 3, 2, 1, хайде старт. О, аз имам указания, забравих. А, нищо. Ще се видиш с казани. А, убих! Убих Слайм без да исках. Нагоре. Направих 3 дни за ти неща, буквално без да искам от тая вълна. Ще прави бриджове. Това ме обърква така. Аре бе, много си не. Така се съм търпел да разставам повече на леглото. Нещо. Не, ти тук, ти тук. Чакай, сега те объркам. О, да, знам ти тактиката, какво правиш. Няма да ти се размине. Не, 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 не. Нямам време. Нямам време. Дяволите. Yes, бе! Уби ли го? Да. Уби го. Дяволите, ще ме убиеш. Yes, бе! Yes, бе! Yes, бе! Аз ма се не сме. Така. Рунд трети старт! Искам да запълна по-бързо от слаймове да ме преследват. Там слайма! Ще умра от слаймове! О, не! А, слаймът! Това е мята! Унистозено ти е легло от пифовете. О, не, сега си дома на двама. Тът му засуне. Аз да почвам да си строя тауър. Добро. Сега ти почвам.
имаме. Но аз правя паркур. И съм по-добър от преди. Бро. Къде си, бе? Ей те, ей те. Я сега те претрепвам. Не, сега ползвам на лук, бе. Ти да мрез? Добър. И те! Вече имате весела Коледа. О. Бро. Какви ти, бе? Леглата не може студени и сега сме да интересуем. Който умре губи. Отидете. Лекал си. Вече не те виждам. Отивам със мета на тия тега. Ето виж. О, снайп. Ти ще ме убиеш. Ами аз съм снайпер. Аз съм снайпер баба. Аз ти дам тактиката. Тупа си тъпя. О, не. Бегай, Гугу! Браво, Иги. Аз съм снайпер. Ти ще ме победиш. Аз съм легат с снайпера. Аз съм такъв снайпер съм само. Знаеш ли, че ще ме победиш? И ми трябва храна. Направих голяма грешка. Така ти не иска храна. Да, така е. За рунд, вече не трябва така, но този рунд беше най-дългия рунд. Но аз нямам какво да ям. Чакай, извини ме за момент. Дай малко сме, защото трябва да ям. Не. Ето ти, аз ти дам хляб, аз ти дам хляб. Чакай, стой, да дам хляб. Ма имам... Не, не искам да съм близо до теб. Сега ти сам пъл маничкия слайм или те? Не, мен. Аз ям. Махни се. Аз се ям. Направих грешка просто. Старе. Чакай малко. Не се хелтвам. Или се хелтвам? Хелтвам ли се? Убия се на кръсата, малко. Няма да се отдалечавам, ако леглата не толкова много. Добре, готов съм. Готов съм. Направих големата пакия. Не избягали. Не. Чакай, че не го на слаймове. Ето те, ето те. Правиш голяма грешка. Ти къде ходите? Ходиш навън. О, по дяволите, не трябва да стрелям докато съм с тита. Чао. Умирал. Това убих, то бях на древния слайм. Аз съм снайпер. Ама аз бягам. Глей са. Не мисля, че си бърз. Не мисля, че си бърз. По-точка. Бе, не отговор. Не свърши блоковете. От първия стак. Аз вече съм си изгледачил първия стак. Тоест първия рун се изгледачил първия стак. Опит да ти избягам. Леле, ние избягахме от мапа. Чакай, ти ще пъзати тът. Най-пъзнай. Време за четвъртия рунд. Този път правихме това, което си поискаме и... Не се случи това. Добре. Ама, чакай, аз взех на трето обрание. Нищо. То и аз взех на трето обрание. За всеки случай. Да, да почваме след 3, 2, 1.
Окей. Къде ми е кирката? Трябва да ти го стрепа вместо теб. Не, искам кирка да се взема. Така е по-добре. Добре, време е. Не, да бежа на сега. Дай, тупи. Ама как така? Ти. О, не, то запали. Леготи. Умря! Леготи, умря! Не, съвсем. Съвсем умрял? Не, съвсем. Сега моето легло е наред. Да, защото моето легло не е унищожено. Къде е? Не. Това ми е с мамата, премести си легото и ходих с лунчика вместо него. Къде? Не, само не сега това е за желязото. Не, ти си донеса райка. Не! Добре, ще се махна от тук. Махам се. Къде ти е легото? Не знам. Изгубих си го. Къде си го изгубил? Не знам. Знаеш какво? Ето, знам къде е. Върви право на тук. Много е отдалечено. Сериозно ли? Да. Натаме, натаме. Добре, да тебе разрушиш на моето лего. Така, ти ще разрушиш моето и аз ще разруша твоето. Те сериозно ли си направя това? Да. Това много за 100 просто. Ти в корабло. Как те смеш? Ще разруших ти легото. Гарника, на Майнкрафт съм. Сега аз ще те убия. Голема работа. Защото ти никога няма да го намериш. Какво? Чакай малко. Искам да се изкарам от това. Да, бе, наистина ли? Да. Аз обаче нямам птиц. И мен не ми трябва. А какво си? Аз не съм, но със и отим. Победих. Иначе ние с Иги сме равни играчи. Чакай малко, аз съм бил само един раунд, не два. Не е вярно, победи два. И ти два. Втория и третия, аз спечелих първия и четвъртия. Еми, както виждате, не ни мислете един, който е по-добър от друг, а просто сме равни играчи. Това е 13-минутен рунд. Мхм.